те лично, ти повече няма да припариш там. И всъщност това с бебето не е лоша идея. Ти се шегуваш? Не. Сигурен ли си? Сигурен съм. Водят към теб. Какво става, бе, любовника? Как минаха с тените? Ами, добре си минаха. Добре си минаха? Да. И разкажи. Еми... не беше Елена Петрова. А кой? Имаше дубльорка, обаче... Сцените бяха секс сцени. Некви да е. Оле! Дубльор ли си бил? За кой съм стара толкова? Дубльор бях. Дубльор, ама на Калин Врачански бях дубльор и си правих секс. С манекенки. Е, в крайна сметка само дупито ли се видява? Много хубаво момиче. Какво се видява? По-хубаво от теб. Бил дубльор дупе на Калин Врачански. Това му е било в сцената. Елена Петрова. Елена Петрова нямаше, но имаше едно друго момиче. Тя даже той не е видял на снимка Елена Петрова. Тоест това било дубльор на Елена Петрова. На Калин бе, на Калин. Нищо бе, не се притеснявай. Понеже... Другия път мога го искат. Знаеш ли какво? Той е! Да, но като той... Софи, плюс това колко вече има предложение да бъде Глезен на Робърт Де Ниро. Дубльор Глезен. Глезен? Да. Ама леви ли десния? Ами не знам, но трябва кой на кастинг да му взе Глезен. Да, аз съм гледал. Не. Какво? Ще вземам на Ремаркеш, защото на майка трябва смески да карам. Добре, слушай малко. Трави колата на мене, моля. И на мене, че ми трябва другата седмица. Ехо! Умръзваме да има само къвги скандализери тази кола и затова ще ги да я продам. Сега вярно, че Митко и колко си най-прецакани цялата работа, но ще ги обезпеча по някакъв начин. Ако искате да продаме колата, смисъл такъв, за да имаме някакви пари, да не. Така, какво сте съгласни? Аз съм изпечелил колата. Аз съм купил билета за тази кола. Добре. Ма ти какво си направила, за да имаш тази кола? Добре, аз ще го сума. Кой е за тази кола се продаде? Аз съм за, плюс това, което ми виси с някакъв найма и консумативи и продукти. Колата струва много повече. Ето, решено. Ето, значи... А как решат така? Много добре да се смислено. Ако трябва да се разделим пари... Ама от къде на къде? Добре, моля аз да ви кажа нещо. Колата ще се продаде тогава, когато закача ремаркета, отида на пазара, купя смеските, купя хранилки, поилки и ги пратя за Свиленград, тогава. Аз съм резервирал... Само да ви кажа, по този повод, по тази тема, само да ви кажа, че вчера... От така чисто описано, пуснах обява за колата да се продава. Що без да напиташ, бе? Не, бе, той направо си я продава, просто се информира, че ще я продава. Не, долу ли колата? Долу ли колата? Долу ли колата? Браво! Просто да видя дали ще има интерес към нея. И ми има интерес. Боби е прав. Доказахме, че както при всяко едно общо нещо, така и при това няма да се разберем. Дори да разлепя графици, пак някой ще шмекерува нещо. Така че няма да стане. Душичка моя. Марио, пиян ли си в момента? Не съм пиян, как аз съм пиян. Ела ми направи едно кафенце. Нали знаеш колко носи Марио на алкохол? Ох, виж, ужасно на кръчма. Никво кафе няма ти правя. Моля те, Галче, едно кафенце ме направи. Марио, за какво си дошъл? Няма ти дам пари. Искам да си поговорим с тебе, двамата. Като доброто старо време. Не, махай се бързо. Няма да се махна, Галче, искам да си поговоря с теб. Моля те, направи ми едно кафенце. Моля те. Никакво кафе няма да ти правя. Айде, чакам на това диванче. Абе, няма. Махни си кафе на дивана. Айде, престани, бе, Марио. Сега, Галче. Чикай, че не боли глава. Е, тук виж какво е удобно. Са един-два дена, така ако остана... Какво? Не съм добре. Забрави. Изключено. Ставай веднага. Гала. Бързо, не ми викай Гала, Галя, ставай. Галя. Ставай бързо! Ох, какво да стана? Добре, направи едно кафе с сестра. Никво кафе няма ти правя. Виж какво, това, че Бранко те изгонил, защото си го убрал, не означава, че трябва да дойш тук при мен. А Бранко е цял плакал, съм взел стотинките. Няма значение. Ох, Боже, той е смешни. Как може да ти говори така? Какво?
Най... Какво, забрави... какво се оплаква на тебе? Ама няма какво ми се оплаква, виж се на какво приличаш. Виж какво, дума ми не е нито изтрезвително, нито... Нещо смешно ли ти казах? Добре, моля те, остави ме да поспя един-два дена, моля те. Няма да стане, няма, няма да приотява мъжци и кръци. Ясно ли ти е? Йов, Галя, душичка не ти остана. А ти? Не беше такава. Какво ти стана с тези хора, те промениха? Не знам. А, виж се себе си, Мамаро, гледай, не може да дишам двата крака. Еми да, ти какво направи за мен? Нищо. Аз те помоля да му стане. Това ти сам си го направил. Беше най-големият мъж, виж стана какво приличаш. Аз най-големият мъж, много ми хареса. Ще взема си го... Добавя... Айде, Мичо, пий вратата, ако обичаш. Айде. Сега Марио на улица ще спи. Чао. Оправяй се. Явно много го е закъсал Марио, ще ме доприял до мене. При време, да, сигурно ще я да го приотя, но сега вече не е така. Чакай, виж как се останат вечерите в Стамбул. Малко е така. Чакай, бе. Шаликнете, бе. Кога правите? И сега? Давай сега, хубаво панир, дали? Сега? Дай сега панир. Искам хора да ви кажа, че има, мисля, такъв много преглъжен. Има, но все още никой не ми се отбавил. Бобка, що ми... Да, висока цената, ама. Не, бе. Боби, що никой не се обадил, може ли да отида да свърша работа с мески и пораж на такова? Моля, се обещал съм на майка, дай да ни купете с поюшки. Ама добре, днеска сега след обед никой няма да взем тази кола. Добре, бе, нека ми от някакво време да мине. Трябва цената няма да бутна въобще, разбираш. Да, защото аз ще помогна. Значи пилци, смески, ремаркета, изобщо не ме интересува. То Митко прекалява. В крайна сметка всички сме с равни права върху тази кола. Три поилки и печо. Назад да се дам. Вижте, друго ни е по-важно в момента. Не ми прави те. Искаш ли там на майка да звъниш да й кажеш? На майка му Митко, майката на Митко е най-важна, да, за проект. Абе, Софи, имаме животни, ме, после като искаш да ядеш месо, пак ще кажеш, ох, ти ядеш като много хубаво, си издоши. Ти ядеш кюфтета ми така, аз не ям, първо. И второ, наистина трябва да речим какво ще правим с тия пари. Но когато ще дишай, значи, вижте... аз ви казвам веднага, с моята част от парите отивам на мястото, на което са всички най-добри диджеи, разбирате ли? Отивам в Ибиза. И ще се разкърта от хаус партията, казвам, просто ще е уникално. Бе, кърти са, къде ти скаш, аз свърша работа? Аз ще хода, ще се запиша на курс по актьорско майсторство. Боже. Чили, бе? Бе, поразбира се. Мишо, защо не ти вярвам? Бе, поразбира се. И ще си купа една по-малка кола, да се се вълзи. Ехе, ти колко пари вземеш? По-малка, по-ефтина. Аз пък ще купя 10 зайчарника, нарежам ги на другата тераса. Защо ни лъжиш се? Да, може това звезди екини да си вземе и 4 ерата. Мой бизнес. Купуваме животни, гледаме си ги и ги пускаме по продукции. Даже съм измислил и сценарий. Като Бенджи Закс, Звездния принц, само че с прасе, мисирка и йодечка. Има едно общо нещо и това е да увеличим тези пари. Точно. Как предлагате да увеличим? В смисъл, всички можем да бъдем събрани от тази цел, а не... Може на терасата да гледаме прасете и ще се казваме това, което му ви казвам. Животните си ги гледай. Чули? Силен град, тук, да. Аз ще оправя. Къде си кръв, къде си бой? Митко и Коко ще гледат животни. Да ходят си и гледат на село, не така в София. Плюс това те от дискотеките не излизат, един пор не могат да отгледат. Никой не разбира какво от животновътство, както аз разбирам. А, да бе, да, аз съм гледал. Аз ти не знаеш кое е мутика, кое е стълба. Аз си бе, в Берковица съм гледал с мама. Как бе, това не е Тато студио? Това е Тато студио, но баре малко. Е, не съм го бъркал, бе, чакай. За тука си. Чакай, се остави. Остави си я. Айде, ще ме почваш ли? Какво ще те почвам? Да ми направиш тук на гърба. Тук, бе, направиш надпис. Искаш татуировка? Да. Така ли? Ага. Добре, ама защо първо не поизтрезнеш малко? И тогава да го осмислиш. Виж сега, печага, аз съм ти клиент, пиян, не пиян, трезвен, искам да ми направиш тази точка по въпроса. Ясно. Ставай да ме правиш. Добре. Виж, пишеш ми, аз съм най-готиният мъж. Е, тук. От тази страна. Тук на гърба. Ясно. Хайде. Ясно, разбирам те.
Колко? Дай. Тук ли са едната? Лягай. Сигурен, че го искаш това нещо? Колко време ще ми отнеме? Час и половина, най-много. Ей, идеално, да се спочина, да се годила, като си готов. Аз и без това съм се готвен. Сега си направя тази татуировка, те съм бог. Така. Ти, как се казваш, все пак? Ти ще не заспа. Сега ще видим този печага колко е голям и колко е готин, като се иска да се буди и се види нелепата татуировка. Искам аз първо да кажа. Да видя кой по измисли да ми кажеш. Добре, първи съм аз. Не, айде, чакайте да. Само да кажа. Скаречка, не, скаречка, кюфтията замразени кукурови. Мене ме убедиха. Боби, бабчета. Нека Фред, моля те. Боби, мене. И всяка среда ще кем бе, Боби. Ама ми така ще се изкажа. Чакай, защото аз говоря. Еми аз трябваше да говоря първо. Ще говориш от малко, като аз казвам моите кюфтета. Взимаме Боби 10 000 замразени кюфтета, слагаме ги, палим скаречката, шкембето, като направим 200 литра шкембе, цяла седмица мога да се продава. И просто и фитнес трябва, защото колко трябва да го стягам. Помолим ви нещо да мислите наистина сериозно. Най-сетне аз се изкажа, ще може ли, защото кавалерите не дават думата на дамите. Ами искам да кажа, че мен тук маските ме убедиха, че е по-добра идея наистина да ги вложим в нещо общо парите. И не знам обаче какво да е това. Честно казано, не ми мигай така, рапърцали. Честно казвам, си мисля, че е много добра идея да вземем готвачка и чистачка, защото никой не може да... Никой не чисти. Освен мисля, не вали е срам, четири жени сте седнали тук, никой не може да готви и да чисти. Е, как не може да готви? Ние го правим, но... А, зашия две паржоли сега на главата. Вие сте част от тази гостина. Вие сте жени. Единствено София. И ние готви. Добре, помолих ми нещо, помете спорене излишно за кой готви, кой ще чисти, кой не чисти. Дайте да вземе едно радикално решение всичките, да ви поправим. Добре, да правим нещо общо, искаш, така ли? Бока, да. Нещо общо. Да. Ето, взимаме, стиваме в моята стая, едно ремонче, избиваме прозорците. И там една достройка ще направим. Това е лична цел. Твоята стая да не е най-добре. Лична цел за сметка на общите части. Лична цел на общите части. Точно, за сметка на това. Боби, с четири кокошки не мога да споря. А виж какво, ресторант на партера. Това е. Всички бърчинца си правим и толкова тези кокошки не разбират от бизнес. Те им дай да врякат. Ски бърчиница или ки бърчиница? Знаеш къде ще дам аз? Басейн на покрива и се правят вече партита, алкохол, ще е лудница. Да, бардак, бардак. Стева, ти какво се оказваш? Това е умно, бе. Събера, какво общи имаш ти с общите пари? Аз бардак сега да участвам. Вземи си готвачка ти. Ма е умно, бе. Да, е умно. Защото е общ цел има. И на София искам да се купят три рогни. Метапа на страна, обаче наистина на стела, сега най-разумното беше. Ана Мария има идея. Аз имам идея, може да ме чуете? Слушам те. Искам да направим солариум. Пълна малумщина. Пак не сме разбрали какво означава обща инвестиция. То не бяха фитнеси, пристройки, солариуми, басейни. Това да не е имението на Хю Хефнер. Айде да го гласуваме. Почваме. Бълчиница. Най-готия мъж, ставай. Айде, събуждай се. Надписът е готов. Честито. Седи ти уникално. Де е това? Водичка няма, къща мога да дам биричката да си допиеш.
Надписът ти стана уникална, татуировката ти е идеална. Как нищо съм усетил? Еми как ще седиш, братле, ти така, ти се беше отрязал като талпа, даже можеш да ти изрежа бъбрика да ти го продам. Толкова беше се отрязал. Но ти седи уникално, надписът ти е идеален. Ще ти татуировка. Ще си направя татуировка, но ти добре ли се, ще убия вече? Да, получи се много добре. Това е гръбът ми, бе. Така, татуировката, която пожела? Какво си ми направил? Най-готиният мъж. Седи ти уникално. Убия, бе. Но, седи ти уникално, братле. За нищо. Реши да си направя малко б**и с него, да му е за уроки за другия път. Стол до вечера мога да ти се вържа още нещо. Дай да го махам. Живиш! Шо, виж какво се получи? За къде? Имам часове, Петро. Имам часове, още един не чака. Тук след малко трябва да дойде. Часове, гаджета, мачета, любовници, почте да е. Го правят събрат, ти бърш мен, ще чакай. Чуш? Айде му. Да отидем да изпием по една бира ли? Такива хора рязко. Ще те се стисне, не? Да, не си ли го, а най? Абе, най-лошото, че вие сте на всеки... Ма както искате да сте? Всеки си има идея. А никой не е... Не знам, странно. Ами, защото сме... Един. Аз съм популация, ли? А. Какво ще има овулацията всъщност с системата? Ми няма общо, тя си е важна за мене. Ма ти си мериш овулацията ли? Да, що? Следиш си? Жена съм. Може ми трябва. Добре, а защо сега. Ти трябва? Защо ти трябва, да. Това не го знаете. Какво не знаем? Ама ще трябва да го научите. Аз и Димо решихме да си направим бебе. Как супер! Какво? Много готино. Браво. Ти не? И Димо. Да, аз сте решили да имате. Заедно с Дим. Бебе. Правилно ли разбрах? Абсолютно. Ма чакай бе, Софи. Вие дори не сте двойка. Двойка ли сте всъщност? Ами не сме двойка, но виж, за мен така е по-добре. Първо, че не искам да го обвързам емоционално към себе си. Е, как няма да го обвързаш емоционално? Първо. Бащата на детето ти трябва да е емоционално обвързан задължително с теб. Защо с мен, а не с детето? Знам, че е малко налудничаво, даже е неловко, но. Не ме интересува кой как ще го приеме. Важното е, че ние с Дима сме го приели. Това е достатъчно. Тя ще обичаме детето. Не, това не е важно. Идеята ми е, че принципно хората трябва да се обичат. Първо трябва да имат заедно връзка и след това да създадат живот. Само да не знаеш, че и прекалената любов по някой път не води до раздели. То драматично. Аз съм на друго мнение. Така, че май... Не е задължително да се заобичам, но май е по-добре без любов да ти кажа. Май е по-добре с уважение да стават неща. А честно ти кажа, ама ме чута любов. Да, това е любов. Жени, не трябва да... Ма не, нали знаеш какво става, като има любов? Ревности, караници, работи... Ти като обичаш Марио, бе, моето дете. Айде си, Марио е друга тема. А, не. Не, че не казвам, че не трябва да има любов, но айде, просто... Стига. Любовта е най-важна. Любовта е... Тя е много опасна нещо. Тихо, по-добре да има уважение. И уважение, и любов. Говоря с... И уважение, и любов трябва. Браво, сте. Мащата на... Софи, какво? Ало, Диме. Какво правиш? Имаш ли някакви планове за днеска? Искам да говоря с тебе нещо. Доста трудно ми беше да се обадя на Дима точно по този повод, но... Знам, че сме го решили, но все пак неловко е. Много ползи, разбираш ли? Благодаря ти, че не си го направил тази глупост. Че направо не знам какво ще направя после. Репутацията ми ще да е край. Еми, братле, какво ти благодарен да знаеш, каквото искаш това ще черпа. Не се притеснявай. Какво време занимаваш това? 2-3 години. Горе-долу толкова, да. Вече толкова стана, да. Ако не ти забравя. А собствено ли е ли... С още ме приятел ще го държиме. Така ли? Да. Е, супер. То е другият татуист, само ти не можа да го видиш. Да, даже още съм се насерил, защото преди не можех, но сега вече мога и да си направя проектите, ще ги направя. Сега ще заредя от моя бар, аз съм барман. Така ли? Там, когато да дойдеш, сега ще го видиш, много готино на такова местенце, когато да дойдеш се на моят сметка. Еми, добре, ама сега... Това уважава такива точно учета, като тебе, проблеми, така че няма ядове да знаеш. Спестих ти много, обаче сега ще те закарам аз на едно местенце. Къде? Сега ще видиш един много хубав бар. Той е... Там аз обичам да хода. Къде ти кажеш там, брат? Днеска си на мое разположение, на моята сметка, всичко няма е точно. Няма проблеми. Сега отиваме, ще пиеме по едно, по две, ще ми по положението. Аз там от доста време хора. Хубаво е. Ти бърна. Feeling my way through the darkness.
малко странно, ама... Да, бе, звучеше много странно по телефона. Еми... Виж, понеже нали си говорихме това за бебето и... Да. Честно казвам, не знам дали си говорихме сериозно, дали нещо. Е, нали или... се разбрахме? Ти... Съгласен ли си с това, не си, нали? Защото по някаква ирония на съдбата, аз съм в овулация. Овулация, ако искаш, мога ти го обясна. Това е период за... Знаеш ли? Знам какво е овулация. Добре, супер. И да не знаех дали... Защото самата идея не си на штура и... Такова нещо... Не се прави тук така, ама... Нещо... Искаш да направим нещо шантово? По-шантово от това. Да си направим бебе. Да. Искаш ли да отидем в хостела, който има ценно? Хостел ли? Хостел, да. Местото е много хубаво. Той е един приятел. Уютно е. Аз се чувствам като у дома си. Искаш да дойдеш да го видиш? Искам. Много е готин, Димо. Знае точно от тази неловка ситуация как да я направи комфортна за двама ни. Абе, аз се усмихвам, обаче отвътре ще ми скочи сърцето. Буда работа. Здрасти! Здравейте! Какво правиш? Какво правиш, бе? Нищо. Да те ви... Как? Така да те видя. Екстра. Какво правиш? Хотим да хапваме, не се нещо. Хубаво, ма трябваш да се обадите при това, защото съм пламнал. Преди да хапнем с нея. Какво е? В работа? Да, бе, взет съм много смисъл, че ще се обадите. А пък на нас, знаеш, какво не случи? Ние отиваме на една камера, малко се разходим. Ох, дай, взем момчето да... Аз приемам се взет и може ми разказваш някакви неща, ако си го говорите, това ходи там другата страна. Не, наистина, сериозно ми говоря, помнам ми главата. Еми, айде да разтовари с нас на едно хапване. Не, не мога. А между другото, аз обрех, разбрах, че сте се разбрали с Денис. Поздравления. Да. Ще видим на доколко. Да, той и аз имам заслуга в цялата история. Благодаря тогава. Може някой път нещо да излеземе, да се реваншираш. Това момиче ме дразни. Имала заслуга. Добре, че беше Клементина, иначе Денис се чуваше как да ме изгони от тук. Не знам, що сестра ми мъкне постоянно. Това твои снимки ли са? Да, виж. Колко са. Да бях аз сам. Много ти хубави. Аз се занимавам с любителска фотография и може някой път нещо да ме научиш, да излезме, да посъдим на някакви работи. Не знам, аз не съм учител, сега не дам, нямам времето. Ще видим. Е, добре, тогава за някакви снимки. Снимки? Да. Някакви по-така, по-еротични се. Да те снимам. По-разчупани, да. Не се занимай с глупости. Дани е сладък, но не знам, що ми се прави на недостъпен. Нищо. Така ме амбицира още повече. Думал, стой. Не става така. Тая мисъл за това дете тотално не е. Ти да не размисля. Сваляш готини мацки и си... Това се случва, нали? Си живее живота. Нали? Гледай, брат. Погледай се. Само жени. Абе, приятел, какво става? С Дима днеска бяхме в един хостел. Така? Който се дава познаем. Добре, харесва ми начин, виж, ще го обсъдим, ще помисля. И утре ще дам резултат. Става? Може и да го взем. Кой е за тази кола се продаде? Аз съм за, плюс това, което не виси с някакъв Дани... найема. Боби, ще жениш ли за мен? Боби, ти си момиче, стани. Ти ще избереш задък, ти ще избереш всичко. Искаш да направим нещо шантово? По-шантово от това. Да си направим бебе. Да. Водят към теб. Заповядайте, хора. Заповядайте, хора. Запознайте се, това е Геро. Геро, приятно ми е. Мой много близък приятел и седна собственика. Какво е това, бе, Геро? Под найем ли го давате? Ами, човече, за жалост, крайна сметка, така решихме да дадем под найем. Знаеш, обичаме си го местото, обаче имаме доста неща, които трябва да изремонтираме. И така си функционира, но аз исках да го направим повече. И в момента нямаме тези пари, затова решихме го дадем на някой друг да го действа. А клиентела как? Всичко е? Не сте посетители нещо?
Имаме доста хора, и българи, и чужденци, но за жалост вече нямаме много сили и решихме да го прехвърлим някой друг. Обикновено така става. Съжалявам, брат, ама ще се намери някой, ще се оправят работата. И аз така мисля, че го измислиме дори скоро. Така че здраве да е. Здраве да е, точно така. Хора, оставам ви вие, забавляйте се. Брат, да, ще се чуем. Ако има нещо звънка, да. Айде, чао, чао. Когато Димо ми каза, че живее в хостел, си представях нещо много по-различно. Сега виждам, че е уютно, да. Има малко нужда от ремонт, но може да се оправи. Мястото е супер. Хубаво е. Искаш ли пивна нещо? Не, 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 не искам. Сигурна ли си? Да. Еми, аз ще се спа обаче. Хубаво, не е лошо. Нали? Mm. Е, аз ако не е хубаво, няма да дойда тук. Сигурна ли си, че не искаш да пиеш? Не искам, не. Не ми е до това. А до какво ти е? Ох, не знам какво ми е, честничка. Нещо не ми е. Пусни се, какво? Не знам. Добре, окей, пускам се. Гимно, стой. Не, не става така. Мисъл за това дете тотално не е. Ти да не размисли, отказваш? Не съм размислила. Виж, просто отдалечаваме това нещо от... Изобщо... Успокой се, поне е нужно да стане дете сега. Така че... Ние сме решили да го правим, нали? Така смисъл, трябва да се случи. Кого те спира? Не мога, не ми е нещо. Отпусни се. Какво не можеш? Не е толкова сложно. Не, няма да стане. Не, сериозно. Няма да мога. Не знам как изобщо си въобразих, че това може да стане. Все едно вършиш някаква работа, навиваш си часовника и го правиш по сигнал. Ми не става, не мога така. Даже малко ме е срам, изобщо, че попаднах в тази ситуация. Съжалявам, че ти загубих времето, просто... Не бе, добре, явно не е сел момент. Успокой се, не имам цялото време на света, не бързаме за никъде. Искаш ли да се разхорим, да хапнем някъде? Спокойно. Добре, в смисъл човек? Просто... Ела тук. Виж бе, човек, седно си. Баба ми си е рязала кожичките. Е, стига, бе! Че, пресъни! Не знам, че си има едни такива табли на леглата. Ало, какво е това? Попрете на мога да разбера. Е, нищо. Шигувам се. Може да пипна? Не мога да пипаш нищо. Не докосна ти неща. Стига вече детски истории. Моля ти се. Това е някакво такова крипърско. Спрете, бе! Стига, че се държат такова. Аре! Виж. Коги ли ще? Това е толкова гро... Момичета? Айде, ако обичате да не коментирате, защото това е галерия и не е за деца без работа. Не така? Дани е чудесно момче, но сестра му доста простее. Не знам дали това е някакъв вид бунт. Наистина нямам представа, но общо заето няма да го позволя това, защото създава много лошо впечатление просто. Извинявай много за сестра ми. Просто съжалявам. Няма проблем. Какво ти кажа? Просто съм мой и... Абе! Аз се сещам. Какво? Имаш ли да ме дадеш някакви пари назаем? Да дам пари назаем? Моля те. Точно в момента, знаеш колко съм щупен в момента. Ама аз съм пред аванс и... Пред аванс и? Да. И се предавам. Не мога да вземеш там от Сашо да вземеш. Не мога. Значи взимаш много хубава заплата. Взимаш много хубава заплата и не знам, все не ти стига. Все си на червено. Значи ми си малко става глава, моля ти се, ми си малко става глава. Жена съм. И какво като си жена? Не, смисъл, че разходи. Имаш кола, апартаменти и какво? Спорта смет. Не знам, не мога ти помогна, да съжалявам. Наистина. Добре, нищо. Ще се оправя. Знаеш какво положение съм в момента? Добре, изкъсан си, разбрах. Изкъсан съм. Ако можеш, ще яхам. Искай от него и седи терапия. Пак ти казвам. Аз ще ви пожелам на вас лек ден, приятна работа
Ние ще имаме някакво по-оживено място, да, че майка старя с 30 години. Има куклен театър долу в градинката, отиде да го гледате, моля ти се. Квартирантите. Това е много добра идея. Само че не знам дали ще ми е доходоносно изобщо. Ами аз бях в един такъв хостел в Берлин. И всеки плащаше толкова, на колкото година беше. Беше много готино. Значи ако си на 10, плащаш 10. Ако си на 10, плащаш 10. Ако си на 50, плащаш 50. Ако си на 15, плащаш 15. Sky opens wide, you close your eyes, so no one can find you. But still it begins, and so it is. Your eyes can't hide. Много готино спокойно местенце, обаче си мислиш, че ме заведеш на някакво по-отка газдарско. Ма не, аз на такива места обичам да ходя. Спокойно, релакс малко, така да си починеш от нещата, защото тази улица ми дошла в повече, така честно. Доста повече. Добре, от какво ще се почуваш? От цялата, от лудница, човече, от жени, от алкохолища, от малумни татуировки и от такива неща. Сега сте сме. Абе, Дамянката не вижда зад гърба му каква мацка седи и тръгна да ме разправя той за спокойствие и тихи местенци. Това ще казвам. Къс стана 40-50 години, ще се обадя, ще кажа, Дамянка, така съм, така съм, така съм. Ще покая на сватба, чак тогава, разбираш, сега съм си млад и ми се живее. Това е положението. Сваляш готини мацки, ага, и си, това се случва, нали? Си живее живота. Нали? Гледай, брат. Погледай се, само жени. Приятелката ми нещо се... Но има някакъв проблем ли? Аз как да няма проблем? Тогава ваша мара да няма се... Знаеш къде се намираш. Чакай, чакай. Ти закачиш моята жена. Не, брат, не остави, той е с нощен. Не, според мен. Не, брат, сега. Чакай, ти като ми обръщаш. Да, обаче ти като ми обръщаш. Ти като ми обръщаш внимание. Да, брат, остави го, не се прися. Не се занимай с такива дъждици. Не се прися. Значи, брат, много мръзи такива. Честно, че му цепа един, брат. Седни, брат, две не се прися. Сега ще се оправя с момчета. Почи ли си на десето кой? Гледам се. Какво става, бе? Как Има... си? Как си? Добре съм. Добре. Гледам, че си променил. Еми, и ти не си се променила, така същата кола, усмихната, красива жена. Мекси, мекси. Как беше? Таня? Ваня. Ето се Таня. Но нищо, бе, ти знаеш, че аз имената не ги помня, а другите неща, по-важни, те си ги помнят цял живот. Да. Тук е много такава напрената обстановка, вече ми писна. Да, гледам, нещо става, и... Това с мен да пием някъде друга кафенци нещо, коктейлче нещо, да се виеме, че от кога не сме се съчели така. Да, айде, ти си самичка ли с този? Да, те приятелките тегнаха. Ами ето, една врата ми се затваря, друга ми се отваря. За какво да забавям темпото, като мацките сами ми се лепят? Братле, Дамянка, тръгвам аз. Така ли сте? Продължавам, напред, така ще е. Добре. Показах къде ми е бара. Да, знам. И върши там, когато искам, брат, си добре дошъл. Добре. Аз черпа, много съм ти забравил. Ама сега ти взе за работа, благодаря за всичко. Да. Еми, брат, достичаваме тук вече. Айде, успех. Че съм тук, да си имам пръстен. Малиляна, играем, какво ще снимаш сега пръстен? Пръстена! За кого го снимаш? Ами, да искам да го кача във Фейсбук. И що? И да го покажа на моя приятел. Колкото по-малко хора знаят за щастието, толкова по-добре. Запомни го от мен. Бай Спиро го е казал. Добре. Добре, ама ние е добре. После мрънкаш.
същото и не станало, но не станало. И виж, караха ми го заради теб. Кавани бележи! И ми какво да направя сега? Това е важно. Вие имате ли нещо за правене? Да. Какво? Тези две детски. Еми, дай ги дай. Теди, да. И прашките му Мечо. Да дадеш. Да. Мечо. Окей, да. Искам да ви кажа нещо, моля ви се. Ще ме чуете? Дани, Дани, ще коремо от голямо. Дани, о. Много смешно. Наистина. Теди, моля. Да, кажи. Искам да ви кажа, че е много важно, много хубаво. Имаме успех напред в развитието на нещата. Тази вечер ще гледат колата. Кой бе? Се надявам да я вземат. Кой бе? От София ли някой? Не, къде го знам къде просто? Момчето ми се обади. Лекар от Германия. Може и да е хирургията, знаеш да. Ти проговори ли така ми се спрати? Айде, айде Бобка, давай да тръгваме. Ще бях забрал гласа. Къде ще ходиш? Къде ще ходиш? Не ще идваш. Ма ти нещо не си добра. Аз не съм. Аз? Бобка, моля ти, дай София, си забравя, ти си нямаш какво бе да продаваш, но аз имам 15 години деца. Давай! Много деца. Пак се направила. Айде, имаме да продаваме колата. А, идеално. Аз съм помощник консултант. Ти да си, ти си, моля се. Имам една новина. Точно по топло. С Дима днес бяхме в един хостел. Така. Който се дава познаем. Чакай малко, хостел да. Не беше ли за баби и дядовцето? Хоспис е това. Хостел, хотел, херпес са три различни. Руса. Не ме интересуват никакви хоспис и хостели и след тая какво е. Просто искам нашата част от парите да отидат за сватбата и не мога да разбера защо Боби не е на моя страна. София. Елате да го видиме, защото ще го изпуснем така на тази страна. Защото, знаеш София, ако спре екран, че ще няма да се готви. Ани, аре? Имаш нужда да се разсъжда и ние ме, ела с мен. Искаме да сме, че малко не излезем. И аз няма да излезам по разни хосписи и хостели. Хоспис, какво е? Добре, тогава хоспис като идва, защото аз няма да може да се казвам. Айде, чао! Айде на хостела и хоспис. Чакай, аз си стигам пръста на спокойствие. А, пушкайте. Да. Добро. Да, харесва ми. Има нужда мокри. Може би, може би ще го взема. Скърца, Боби. Харесвам. А ти ще го вземеш? Да, разбира се. Да, ще го вземеш. И момиченцата тук е идеално. Знаеш как хубаво ще лягат тук навсякъде? Само ти кажа нещо. Твоите момичета са врата, не ме интересуват. Който влезе тук си почта, разбираш ли? Ай, да бе, айде стига. Не ми кажа, стига. Ако искаш бизнеса, още който се опитваме да направим да преуспее, с милостиня няма да стане мотор човек. Аз бизнесите ги разбирам. Ти не ги си. Бока, тавана крив. Стига как? Да ти стига тавана крив. Ами, тавана е тук. Слушайте си. Так, стига се търси уверен подбор. Ще го изкуриме. Не се притесняваме. Има сте и залокираме. Има си и свой собствен стил. Добре, добре. Супер, супер. Аз много харесвам това. Глей, стените си неща. Бе ти тези неща ми гледай. Той може да му бъдат някой дух. Това ще отстигава се да хареса. Аз това казах и на моите хора, че ние няма като тъм какво се питне. Хареса ми, ама ще го поправя и може да го взема. Котелното видя ли, видим? Котелното видя ли долу? Да. Как е? Е, супер. Ой, какво ще кажеш? Ми много добра, като му говорих и с тук нашите хора. Много свежо, много ми харесва. Казах го и на него, казах го на теб. Имат после желаващи смисъл, като има се пипат някакви неща. Просто имате, ще имате някакви разходи по ремонта. Но като цяло малко ми обзор. А вие някаква сума, примерно, да додадете за ремонта или? Ако завишиш от мен, момчета, сигурно съм. Баща ми е малко кисел и казва, че под тези пари няма падне и за жалост това е. Защо го даш тогава под нова? Ами общо взето и на мен е малко гадно, но имам и друг бизнес, в който искаме да налеем парите, които вземем от тук и да се отчиме там с транспорти, се занимаваме. И не е належащо, просто не зависи от нас положението. Място разработено, така че като бизнес не виждам какво мога да се обърка. Добре, харесва ми, иначе виж какво ще го обсъдим, ще помисля и утре ще дам резултат. Става. Може и да го взема. Звънка, ще тръгвам. Ще тръгвам, хора, тръгвам, че имам наистина ангажименти. Ай, си работи, бе, Бобка. Ай, да ти ме запазиш. Ще помисля и после ще говорим. Аз ще поостана малко. Mega blast a block, send a tagger to this for the welcome drop. See me, see me, see me, I'm a bim, see me swing. Think that it's real like a tingling. I'm a drag my body to the problem's gone. Flap tiger wild. О, това е да те на меча, направо капнах, много се умори. Е, това е хубава песен. Айде, капнах.
Абе, малко тъпо се получи, че така цените си пари не искам да ги дам за пиене, човек. Нямам никакви джобни, направо съм на червено. Разбира се. Ти нали работиш тук, не можеш да направя нещо? Ма, то аз мога, обаче, нали, като поръчам нещо и после ще ме говорят колегите, че нямам пари аз. Оф, добре, ми аре да ти ходиме, примерно нещо в нас, братовчет ми се... Те нещо е скутал там, нещо да домашно да си направим. Абе, какво ще ходим? Няма ходим. Тук виж колко е готино сега да разгара на купона, пуска тяките песни. Няма ходим. Си намерим кой да ни че там. Буда ли ти, бе? Еми, виж какво сме готини, какво ти пука, бе? Добре. Виж ги те, ето. Вижки са някакви мънички такива. Отиваме при тях. Не виж, че мама и тата са им дали пари за дискотека и те идват тук да се покажат. Ай, сега да видим какви са мъжаги. Добре, айде. Леле, много е луда тази Стела. То е ясно, че момчетата ще ни почерпат, ама мен ми е жал за тях. Здравейте! Как сте? Приятели, Зара. На мен се иска Стела. Зара. Стела. Пиете ли нещо? Попрайте ми! Аз си имам. Пиете? Ако пиете, да. Може да, ако пиете. Ако пиете? Добре. Еми, какво поръчате? Нямаме претензии. Ако искате да правя тази? Четири шота. Ако искате да направя, може една бутилка поръчане. Четири шота и една бутилка виски. Окей, супер. Ми да? Ще избухвам. Добре, ясно. Swipe my card, then I do the late night. You're talking to a late day. I want a Kanye, yeah, not a right day. So that's a no-no. I'm a Maybach and use a Volvo. This convo be like Dre, hey, I already know what you're trying to say. Чисто нов автомобил. Няма забележка. Страшна е. Много ми харесва. Единственото, което не ми харесва, малко е цената. Цената? Аз ти дам почти без пари, бе. Цената не ти харесва. Айде ти видя на колко километра? Нали видя? Тя чисто нов автомобил. Аз я видях на колко е, ама друга от магазина, друга така да си я вземеш от улицата. Ма тя е чисто нова, вече. Тя си магазина, кола, разбираш ли? Висока ми е цената. Добре, хубаво, да, ама да не ми се опадиш утре да кажеш, искам колата. Тя иначе от къде е тази кола? Смисъл, от къде е внесена? Ма не е внесена, печелихме от национална лотария, бе. А, ти е си. Чисто нова, бе. Това ти казва. Еми, ще помисля малко. Защото... Добре мисли. Тази цена... 4 човека им да я гледат още. Пак ти казвам, утре да ми се опадиш, искам я. Защото няма как да я. Помисли си. Те много ли са гледали преди това? Интерес има ли или? Как да няма? Ти виж цената в магазина, какво виж аз за какво цена ти дам? Много ми харесва, такава търса. Знаеш какво? Ако искаш, ти предлагам следното. Имам 4000 в мене, да ти я капарирам и утре да я прехвърлим при нотариус. Добре, ако искаш... Останете пали, как ги правим? По банка ще ти ги пусна. Изповядаме сделката, пусках ти ги по банка. Ако чудес. Искаш, ще ти ги стегла кеш. Как кеш? 4 бона. Вярвам ти, окей. Няма проблем. Как ще го направим тогава? Утре ще се оба телефоната го имам. Да, към 9:30 ще се чуем и направо при нотариуса ще видим. Окей. Меси. Чао. Айде. Златна кола взимаш, да знаеш. Да, но. Чисто нова. Там няма проблем. Супер. Доволен съм много. Добре, се дръчета. Айде, че има да черпиме. Ко стана, Боби? Продахме колата, пичуе. Ни думай. Да. Айде, да полем в случая. Open up the champagne. It's my house. Come on, turn it up. Here we go.
we done this before, so you come on in. Make yourself at my home, tell me where you been. И мисля, че е наистина добра идея да го направим това. Да. Кое? С мисирките? Не, вече. Стига с тия мисирки, стига с тия глупости. Ама това си е печелиш бизнес. Ти... Не, той не мога да разбере. Това е печелиш бизнес. Значи, Боби... Месо си кяде. Разбираш ли? Не, това. Не разбереш, аз говоря за хостел. Пет зайчарника съм намерил. Аз имам 15 зайкини, да които са... Защото наистина добра инвестиция. Ай, дай ще го вземем. Видя, че е поддържан, видя, че наистина смисъл такъв е разработен. Не бе, аз съм съгласен, добър е. Аз ще го бях да забил съм от това. Много ми хареса на мен. Мене идеята за хостела също ми харесва. Няма проблем. Навид съм, обаче как ще си делиме парите, кой какво ще плаща, кой ще оправя сметките, найема. Изобщо не знам, от мене пари да не чакат. Мисля, с парите от колата, слушайте ли ме? Да. Да покриеме парите няколко месеца от наймите. Така. Супер. Поскът, като почваме да се разбираме всеки кой ще плаща вече найема на месец, да. Мисля, колко и Митко 3 метри найема да пропуснат. Защото все пак двата те спечели. Да, да. Даже са малко. Е, малко са, според мен е малко. Мудро е, дай пет. И е смисъл къв, нали, честно, да, да, се разбираме с това. Да. Просто искам да ви се ръмаш. Искаме още нещо. Искаме още нещо. Искаме да. Безплатно пиене за нас двамата. Да. Е, вече прекалявате. Не, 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 нищо не прекалява. Съжалявам, че ние спечелихме. Значи ти хостела, ти нямаш 2 стинки да се усмихнеш. Добре, нямах че, да, само да. Какво пиеме, бе? Айди, продадахме колата на Софи. Колата е Софи. Ма нещо, да си и на мачка на нещо. Какво става? Много щастлива съм. Знаеш ли получава това? Да си щастлив. Дъвка на дъвка на изплюта. Да. Продахме колата, взимах остана. На кокържа на цялата гледа. Айде, здраве. Айде. Е, браво, бе. Толкова се радвам, че са взели това решение. Даже мисля да вложа част от парите от Тату студиото за малко освежаване. Нека бъде по-посещавано, да стане по-уютно, така ще ни потръгне. Кой стане? Ключовете и предмолето ми откраднаха ли? Права я взимаме. Мамо, тя е много скъпо. Искам да обсъдим с къв костюм, ще си издамо да си отиваме. Да, не вярвам, че говорих, но трябва да кажа. Добре.